на новото тиганче. Сега ще направим едни хубави мръвчици. 30 години гаранция. Ами ще видим. Класическа рецепта, всички я знаят. Пържени мръвчици на тиганче. Много е топло времето в Пловдив и за съжаление огъня не ми се пали. Така че изгоря и аз. Айде после те здрави. Малко водичка сипвам, за да може месото да става умекне, да стане по-крехко. И малко пресна чубричка е така слагам просто за вкус. И черен пипер и сол естествено. А тази рецепта 99,9% от хората я знаят. Но все пак и аз да се запиша. А тигана в интерес на истината е страхотен. Тук изпери водичката, това се получава. Хубаво за пържените мръвчици. И така. Специален поздрав за всички от Смолян. И най-вече за Валю Вегана и за Милен, дето сега превзема Гърция. И той също не обича мръвки. И двамата изобщо не обичат пържени мръвки. Грам. Да сте живи и здрави. Домашно сиренце, овчо сиренце, краве, мръвчици. Айде, хубава вечер, да сте живи и здрави.